Сега очакванията на бизнеса за следващата година, това са данни, които ИПИ получи следствие на провеждане на социологическо проучване след около 1700 фирми в цялата страна. Добрата новина през тази година е, че нямаме община, нямаме област, т.е. където бизнесът да очаква спад на броят на заети. Имаме голям брой области, където по-скоро се очаква запазване на броят и общо взето повечето области в Северна България, точно това се наблюдава, в Северен централен район и в Северо-западен район най-вече се очаква запазване или минимален ръст. Тези резултати са доста по-добри по отношение на Северо-западния район и по отношение във Враца, за Враца в частност, в сравнение с тези, които имаме от миналата година. Виждате, че картината е доста по-пъстра от тази карта, която представиха малко по-рано. Действително имаме област Варна, както и съседните на нея, Шумен и Търговище, където се очаква засилване на както на броя на заетите увеличаване, така и засилване на инвестиционната активност. Това са точните данни, като оценка над 3. Това е средната претеглена оценка всъщност от оценките на бизнеса и неговите прогнози. Оценка над 3 означава покачване на броя на заетите, оценка под 3 означава спад. Най-общо сме градили в две групи, области, където се очаква по-значително увеличение, области, където се очаква по-незначително увеличение. Всички области в Северо-западния район на страната очакват по-незначително, но все пак очакват увеличение. И ето това са точните разбивки вече с отделните области, заетост. Виждате, в най-долу са средните за страната стойности, около 9% от предприятията средно за страната очакват по-скоро спад на броят на заетите. Малко повече от половината очакват тяхното запазване, около една четвърт очакват увеличаване на броя на заетите в предприятията. В крайна сметка данните за Северо-западният район са горе-долу в унисон със средните за страната данни. Не се забелязват някакви кой знае какви флуктуации. Действително, както казах, по-скоро песимизма се изнася към Северен централен район и най-вече Велико Търново, Русе, Разград и т.н. Специално за нашия район, който в момента разглеждаме, в Ловеч се очаква най-сериозен ръст на заетите, но в същото време виждате, че във Враца имаме около 60% от предприятията, които смятат, че ще се запази броя на заетите и около едно от всеки 5 предприятия смятат, че ще има ръст, т.е. разликите не са толкова големи като цяло в района. По отношение на инвестициите, нещата стоят по сходен начин, отново резултатите са близки до средните за страната, макар и тук като цяло да се забелязва малко по-ниски резултати за Северо-западният район. Най-висок кръст на инвестиции се очаква в Ловеч, като цяло, а най-песимистични са очакванията в Видин, където близо 12% от предприятията смятат, че ще има спад на инвестициите. Преди да преминем към дискусията, така, на която сме планирали накрая, която според нас е всъщност основната част от това събитие, някои общи впечатления за Северо-западният район. По наши така преценки, специално статистиката, като наблюдаваме на ниво област, по-скоро се забелязват някакви положителни ефекти в област Видим през последните няколко три месеца, може би благодарение и на завършването на строителните дейности и пускането в експлоатация на Дунав мост 2. В същото време, така това, което колежката ми Зорница Слава спомена малко по-рано, за това, че решенията се вземат в София и в крайна сметка, може би се наблюдава едно благодетелстване на столицата спрямо другите райони. Това, което най-много ни прави впечатление, е абсолютното приоритизиране по нашия мнение на големи водещи инфраструктурни проекти в южната част на страната, които подобряват свързаността там и действително този гръбнак, който се изгражда в южната част на страната от няколко силни области, като областите София, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора, Бургас, тази ос на развитие се очертава като водещата в страната и не само по отношение на възстановяването на кризата, но и през следващите години. Там очакванията са за доста по-сериозна инвестиционна активност. На север, като естествен център, притегателен, както каза Зорница, се очертава единствено Варна, като Русе и Габрово постепенно губят позиции. Трудовата мобилност остава много ниска в северната част на страната и най-вече в нейната северо-западна част. И липсата на този тип притегателни центрове за работна ръка, според нас, забавя възстановяването на района, тъй като просто са ограничени възможностите на областите да се влияят положително една на друга и подобряването на економическата конюнктура в една от тях, трябва сметка да доведе до по-бързо възстановяване и в някои други области. Това е основното. Сега ще дам думата на Петър Ганев, който ще модерира дискусията. Всъщност, вчера имаме събитие в Габрово, където също е доста разтъпан града. И там това си говорихме с замкмета, че
хората някак си винаги са недоволни и казват, абе, тук е много лошо да разкопано, без да виждат положителни ефекти, даже някога се пак ще бъде по-хубаво. Тук не знам дали има същия ефект, тъй като и тук виждаме, че особено на влизане ситуацията е доста разкопана. Но така, думата е ваша за мнение, за коментари, за някакви впечатления, за това какво според вас случва последната година. Да. Първо искам да ви благодаря за това, че Института за пазарна икономика посети Враца и то в такъв момент, в който града икономически е разкрачен между бъдещето и настоящето. И с това да ви кажа, че не омръзна от посещение на политикономисти, които с техните анализи и прогнози ни върнаха във времената на Адам Смит и на Рикардо. Чест ви прави, че сте тук във Враца. По отношение на анализа, един въпрос искам да питам. Графиката ви за заетостта е точна. Предполагам, тя се обосновава на емпиричните цифри в статистиката, но вие не смятате ли като икономисти, ориентирани към изследването на пазарните сили, че дотираната заетост, която беше създадена преди една брой години, изключително изкриви както виждането за пазар на труда, така и за това млади, стари и средно възрастови хора да се отвратят от производителния труд. Тоест, стремежа сега е не само във Враца, а и в други области да се работи на парче от ден за ден, без да се квалифицира този труд. По отношение на брутния вътрешен продукт, искам категорично да възразя срещу вашето изследване, тъй като без да съм участвал в това, което представяте, брутния вътрешен продукт не е тайна да Врачанска област, че се формира изключително тая категория. Във Враца нещата са трагични. Това, което беше Враца като индустрия, като квалифицирана индустрия преди години, сега се оказа, че в условията на пазарна икономика не можа, няма предприемаческа култура, която след съсипването на Химко, след чугунарния завод, който произведеше кадри и обучаваше България в една солидна индустрия, която е чугунарението, сега се оказа, че няма менеджери, които да създадат дори малки и средни предприятия и да генерират развитие на икономиката. По отношение на чуждестранните инвестиции, съм съгласен с вас, то няма ли индустрия, няма как да има инвестиции. Вие сте наясно като икономисти, че нито държавата, нито общината има стреме и да вкарва чуждестранни инвестиции, тъй като те не са заинтересовани това. И най-болният въпрос за Враца, който генерира много въпроси по така нареченото усвояване на европейски средства. Усвояването стана мръсен термин, особено в Враца, която освен, че показваме, че нямаме нужния административен капацитет, дълги години се работи по това да се докарат европейски средства, сега на практика анализ, който ще покажат и икономисти, ще покаже, че най-големият проект на Балканския полуостров, който е тук, относно водния цикъл, на практика върви към компрометиране. И до тук спирам с разсъжденията, защото
на нас като местни хора ни прави впечатление, че строители, хора, които създаваха на времето най-добрата строителна база и построиха АЕЦ Козлодуй, което е много сложно строително отношение, съоръжение, в което съм имал честа и аз да участвам, днес са решени от това да бъдат главни изпълнители в града, а тук работят някакви невменяеми хора, които си правят упражнения върху това, що е строителство и що е воден цикъл. Ще бъдат усвоени пари, но ще бъдат усвоени за сметка на врачанския данъкоплатец. А ефектът от тях, т.е. това, което вие се опитвате да излъчвате като позитивизъм при изследването и което ние всички очакваме, просто се мисля, че няма да се случи. Благодаря. Пак европейски средства, между другото го наблюдаваме, ние още 2007 като влизах в Европейския съюз, тогава взехме чисто философска позиция, че когато ти дават субсидии, най-логичното нещо е да стигне по изкривяване, т.е. фокуса да е върху усвояване, а не върху ефект. И съответно и злоупотреба със средства. Нали, тогава общо взето ми считаха за луди, защото казаха, бе, това са едни свободни пари, дават на всички. Може да има някакъв негативен ефект, но очевидно положителният ще е по-голям. Сега мнението наистина се промени след първия седем годишен период и общо взето тази теза чухме всички дълбоки твори. Така че, ако не е друго, поне като знание в обществото, че като дават пари за нищо, ти в крайна сметка в голяма степен ще ги побереш, това поне се постигна. Не е само до капацитет, какъвто и капацитет да имаш, стимула на хората, когато има субсидии, малко или много да се опиташ да ги усвоиш, а не толкова да постигнеш резултат. Това го има всички страни, западните европейски страни. Нали, през земеделците го виждаме тук изкривяване води. Така че тук няма голяма изненада и за това всеки път, когато стане дума за европейски средства, се опитваме всъщност да обърнем дискусията към инвестиции. И привличането на инвестиции, което вече има, има дългосрочен ефект и много, много по-реално стои. И към финансова самостоятелност на общините, което също дългосрочно може да случи проекти, но по един доста по-естествен начин. Но пак, ако има нещо положително в европейските средства, то не е дори толкова на пазара на труда тази тип дотирана заетост, която и вие споменахте, тъй като тя наистина променя и стимулите на пазара на труда и може да има силно негативни ефекти, но по-скоро е такъв тип големи инфраструктурни проекти, които малко или много със съответната степен на отвяната с на парите, в крайна сметка има някакъв воден цикъл, има някаква хубава градинка, и това не може да се отрече като някакъв положителен ефект. Така че, отчитайки всички негативи, инфраструктурата, която се случва с европейски средства, в крайна сметка има и някакъв позитив. А колкото през заетостта, тази структурна заетост, лошото е, че няма толкова изчистени данни. Тоест, ние гледаме в съответния регион или община, какво се случва с заетостта, но няма как да засечеме дали и до каква степен това е провокирано от някакви мерки за субсидирана заетост, временна заетост, изтичане на някакви мерки, уволняване на масло на хора в декември, поради изтичане на някаква мерка. Нали, това нещо няма как да го видим ясно в данните, имаме го като положение, но няма как просто да изчистим и да представим чисти пазарни данни за това какво се случва в индустрията, без да ги премесяме с такъв тип измислена и социална заетост, която е просто преразпределена средства. А иначе да, АЕЦ Козлодуй изкривява данните, Марис изкривява данните в Стара Загора, това е неизбежно, Лукойл в Бургас. Отново няма механизъм, по който да се изчистят такъв тип единични случаи, които изкривяват данните за цяла област. Статистика на общинско ниво е адекватна за икономиките няма. Бутен вътрешен продукт на общинско ниво не съществува като понятие. Така че използваме това, което има като данни.